Лично, строго секретно. До другаря заместник министър генерал Спасов. Докладна записка от полковник Никола Томов Николов, началник Белене. Относно починали въдворени от поделение 0789, които се заравят на остров Предела. С камион, който е известен на цялото село Белене и на всички служители и затворници, се докарва през деня трупа в един чувал сламеник. Камионът спира пред моста на щаба на затвора, стоваря се трупа в една лодка, която се прикачва за моторница Чавдар и заедно с трима затворници заминават за острова, за да заровят трупа. Случвало се камионът в един ден да дойде по два пъти. Веднъж сутринта и още веднъж вечерта. Когато камионът дойде вечер на мръкване, трупа остава до сутринта в него и чак тогава се сваля и заминава за Предела. При пристигането на камиона в селото и от затвора казват: пристигна колетна пратка от Ловеч. При това явно заравяне на труповете на въдворените, изхождайки от това, че много от служителите в затвора са от същото село и не пазят тайна, може да се използва от враговете и да се навреди на престижа на нашата народна власт. На основание на гореизложеното, с цел да не се вдига толкова излишен шум относно починалите въдворени, предлагам: първо, в заравянето на починалите въдворени да не вземат участие затворници, а само служители от милиционерската охрана при остров Белене или подделение 0789 Ловеч. Второ, колата с труповете на въдворените да тръгне от Ловеч около 3 часа след полунощ, за да пристигне в Белене не по-късно от 5 часа сутринта. Трето, труповете с колата да се откарат до бившия ловчински гарнизон на вътрешни войски и оттам да се прехвърли на Предела, който е срещу гарнизона. Четвърто, служителите, които ще участват в заравянето на труповете, да се подберат и да се задължат да пазят тайна. Горното донасям за сведение на разпореждане, началник затвор, полковник Томов.